изненадата. Забравя, Кати. Катя, заповядай. Катя, ела. Всички видяха колко много мразиш този телевизор. Сега, взимай този чук, сине, не ти поддържи количката и искам да осъществиш една своя мечта. Искам яко да щупиш този телевизор. Моля се, щупи този, чакай да ми наоташ, ще ма шипиш мене. Аз не съм Зетти. Така, защото постоянно ще ма шипиш с това нещо. Той е телевизора на Зетти, на Янко е този телевизор. На Янко е! Давай, щупи го! Гледай, чупих ми го този телевизор. Така, ти осъществи една своя мечта. Вече сега всичко наред ли е? Катя иска да ми кажеш, хепи ли си? Хепи ли си? Успокои се. Успокои се. Оставяме изброята на нова, не пропускайте новините, но преди това ще видим танца на трите